Сина ми преди да се разболее, защото за съжаление той почина от рак и това беше негова идея. Той искаше да направи басейн. И аз тогава реших да направя цял комплекс. Той с мен почина януари месец 2014 година. И няма нищо по-хубаво от това един родител да осъществи мечтата на детето, което е загубил. От 2014 година, как започнах да ползвам басейна на спортното училище, тогава идваха много деца. Имаше часове, нямаше други клубове. А сега в момента сме 5 клуба, които работят на този малкия басейн и за нас просто няма часове. Сутрин имам от 8 часа започвам до 10 евентуално, след това имам един час, единствен час имам след обед, където децата учат сутрин. И за това имаме нужда, за да направим собствен басейн, за да има място, къде да плуват децата. Защото, за съжаление, такива деца ще има. На това място ще бъде изграден водно-рехабилитационният център за деца и възрастни в неравностойно положение. Това място беше към спортно училище, към общината по-точно. И в един разговор с кмета ми предложиха да го дадат, за да изградим водно-рехабилитационния център. И на този етап сме стигнали до там, че парцела, вече сме подписали договори, парцела ни е даден. Оттам нататък разчитаме на дарители, който с каквото може да помага, за да може да изградим самия комплекс. Прогноза мога да кажа около 3 милиона.